Здравейте хора, аз съм Габито. Да, виждате ме. Как съм облякана. Боса съм, защото вкъщи не ми се ходи по чорапи, с късо клинче съм, с късо теничка. Да, днеска ще покажа едни нови притопивки, въпреки че приличат точно като за жените са маратонки, но мама и тачка каза, че са за мене, но приличат по-скоро на момчешки и айде да ви го покажем. Ето ги. Това са притопивките им. Егалата маратонка е такава. Естествено. И аз преди малко се нахраних за банан. Колко я похраним. Искате ли едно? Ето. И така, няма други фастъци, с които мога да ви отворя. Играйте да отворя фастък. Вижте докъде. Няма къде да се отворим. Ти затворим. Някой как ще го отворя, но за сигурност. И аз все още съм гладна и преравям хладилника и там какво си има. Ореховки. Това не е на ореховки. Аз съм много гладна. Сега в момента отбирам ореховки. Целите ореховки. Добре. Така. И пакетите. Това съм аз, когато съм гладна. Добре. Тук трябва да извадя турбички. Завъртаме. В момента опитвам да отворя турбичката и не успях. Хора на тази година минавате през нея. И сега слагаме първо, второ, трета, четвърта, пета. Шеста, седма, осма, девета, десета, 11, 12, 13, 14 и 15. И ореховки. Чакай да се помните. Да, ореховките преди бяха в паметички, а сега са като бисквици. Да. И още от отдавна чакам да се плесна на леглото на мама и на тати. Само ореховчиците. Тези вкусни, прекрасни ореховки. И да, също ще снимам и в зоопарка.
Там разбрах, че има горили, лъвове и там ще снимам влога в зоопарка за вас, защото ви харесвам. Довиждане, бъфафута!